трябва да го усетиш отвътре, че ти идва, че ти е мерак, че ти е кеф, че го искаш. Това е предимно мерак, предимно хоби. От време на време продаваме някоя птица, за да се опитаме да покриме част от разходите, въпреки, нали, така, по сега в момента ситуацията, която е всеки азена, няма какво да говоря на тази тема. Декоративните птици са страшна мания. За тях ни разказва 38-годишният Костадин Левенов от село Баня по професия учител. Срещаме го на ежегодното животновъдно изложение в Разлог. Започнал още като ученик с гълъби. После нещата станали други. Мерака е водещ, може да се каже при нас, и оттам нататък вече и малко по-професионално, както казах, се занимават някои хора от нас. Започнаха да се утвърждават като български породи птици, дадени птици, които не бяха до този момент регистрирани и утвърдени. Започна да се работи по-целенасочено. Селекцията стана много по-добра и сега вече имаме резултат, който мога да кажа и смея да твърда, че е на добро ниво. България е позната, както казах преди, в Европа, дори на тая с породите, които предлага. Имаме ние, става въпрос за българската югозападна кокошка, за българската югозападна джинка, за българската струмска кокошка, за струмския бантам, за бреговската джинка. 5-6 породи български има декоративно направление, които са изключително атрактивни, изключително разпознаваеми и така. Костадин Левенов участва в изложението с българска югозападна кокошка, която произлиза от местния регион. Изключително издръжливи птици, изключително интересен екстериор, който притежават. Вече утвърдена в България, позната дори тези птици има в Испания, разпространени в други страни в Европа, разпознаваеми в страната. Декоративните кокошки са мания и колекционерска страст. Те не се отглеждат по обичайните причини – за месо и яйца. Да, тънкости има по отглеждането на тези животни. Всичко си е по-специфично. Самия човек трябва да си види стадото, как се развива, от какво има нужда. С храната са по-специфични нещата, в зависимост от това какво искаш да постигнеш за самите птици, нали, блясъка на перата и така нататък, ръста на самите животни. Специфично е, трудно е, различно е, много специфично е селекцията, която ще си направи самия птица вът за себе си, за да може годината да му бъде успешна и продуктивна, разбира се. Изключително трудно е отглеждането, примерно, особено ако, нали, човек в домашна обстановка иска да излюпи повече пиленца, за да може да си направи някаква селекция. Определено има своите специфични страни, своите тънкости. Понякога обменяме опит, понякога не си казваме тайните съвсем. Ми малко така мания ми се вижда на мен тази работа. Мания голяма. Дори смея да твърда е на границата на лудостта. Аз съм семеен човек и често пъти ми се случва дори да оставя семейството, децата ми, жена ми, да ме няма по едно денонощие, че се е наложило някъде да отида за птици, да разглеждам или при приятели. Просто граничи на ръба на лудостта това нещо, нашето, което може да се, така може да се каже. Ясно. Определено. Колко птици има? Ами в момента 3 породи птици отглеждам вкъщи: българска югозападна кокошка, българска югозападна джинка и бреговска джинка. Над 100 птици имам от трите породи, като отглеждам също и гълъби. И може би 150 птици наброява моето стопанство, така чисто любителски. За вкъщи, любителски, да. Ужас, как да те издържат? Ами, домашните. Много трудно. Особено жена ми се е въоръжила с много търпение с мене, разбиране. Имали сме своите така, как да кажа, не много търкания, да кажа. Да, но все пак съм ми казал, нали, като си ме избирала, си ме гледала какъв съм. Ако си искала, си взела доктор, примерно. Има ли кой да наследи твоята страст? Имам две дъщери имам. Голямата надали, като я гледам сега, имам малко бебенце в момента, надявам се тя пък така да тръгне по моите стъпки, но не знам, живота ще покаже, да. Добре.